musi jeszcze iść. Daj harmonika, ajde. Ajde, skini bajs od ove. Ajmo Koprivničku gledam, ajde. Koprivničku. Която ще дефилира по градската мрежа на град Септември. Фестивалът започва с
след броени минути. Групите са от Румъния, от Латвия и от много други държави. Да пожелаеме успех на групите и добро представяне. Скъпи приятели на Сираков ТВ, показвам ви групата от Македония, която е участвала и друг път на фестивала в град Септември. Групата миналата година много добре се представи и сега отново се надяваме да радват българската публика. Че сме пред българската група. Това е група от град Септември, Загоровче, които са организаторите на този прекрасен фестивал. Те са участвали много пъти, вече за шести път ще участват на фестивала в град Септември. И ще се представят пред тя, предполагаме, блестящо. Thank you.
Намираме се пред групата от град от Турция, която взе участие миналата година на фестивала в град Септември, която се представи блестящо. Тази година гостуват отново, да се надяваме, че пак ще се представят блестящо и ще зарадват българската публика. Успех на всички и очакваме вашите възможности и вашите прекрасни изпълнения. Да, но не се помни.